Добър вечер и от мен, уважаеми дами и господа. Наистина се радвам, че имам възможност да бъдем заедно тази вечер. Благодаря на екипа на The Economist, Dear Nectaria, thank you very much for, as always, excellent cooperation. Защото, скъпа Ирена, благодаря и на теб изключително много. Уважаеми партньори, колеги и приятели, радвам се, че Европейска инвестиционна банка е партньор на това събитие и на тази дискусия, което е вече традиционно, защото дебата, който така и прогнозите, които ще обсъждаме и тази вечер, са, макар и трудни, са важни и са изключително полезни, мисля, че за всички нас, защото за мен като представител на Европейската инвестиционна банка, която е една доста, бих казал, интересна, специфична по своята същност институция. От една страна сме европейска институция и следваме политиките, европейските политики. От друга страна сме и банка, която обаче повече от всякога има основен ангажимент да бъде с правителствата, с бизнеса, именно в тежки моменти и в кризи. За съжаление, особено в последните 12 месеца, бяха изключително тежък период в Европа, точно когато си мислихме, че излизаме от предишната криза и възстановяването е в ход. За съжаление, ужасяващата война в Украина и последствията за Европа се оказаха не само спирачка на възстановяването, но отвориха нови кризи. Икономическа, хуманитарна, енергийна криза. И това е нещо, върху което сега необходимостта повече от всякога да има и общо европейски отговори, и общо решение на бизнеса и правителствата заедно е необходим, защото никоя държава или никое правителство не може да се справи самостоятелно. Как войната ще се отрази на Европа през следващите години зависи от много фактори. Чухме част от факторите преди малко. Аз няма да се спирам на всички фактори, ще се спра на един елемент и това са добрите политики. Защото именно това какви са политиките, дали са добри, дали са правилните, всъщност определя как загубата на богатство се разпределя между европейците, между гражданите и бизнеса и как бихме могли да направим Европа по-устойчива, как бихме могли наистина да мислим към едно устойчиво възстановяване и най-важното да запазим конкурентно способността на Европа, която по много причини, мисля, че излишно да ги изреждам в тази аудитория, е под голям въпрос. И само ако погледнем резултатите към днешна дата, войната вече направи Европа, Европейския съюз победен. Само от това, което трябваше Европа да плати за вноса на енергия е от порядъка и намали богатството на Европа от порядъка на 3 до 3,5% от брутния вътрешен продукт. Разбира се, това е, не трябва да подценяваме и вторичния ефект. Разбира се, спада на производството на енергоемките стоки, които разбира се, част от тях са пренасочени и извън Европейския съюз. И без да се спирам в детали на фискалната политика и подкрепа, ако нямаше фискална политика и подкрепа, в момента Европа щеше да бъде в дълбока рецесия. И за това, именно благодарение на фискалната подкрепа, имаме, която подпомогна предотвратяването на рецесията, днес можем да кажем, че така страхът на Европа, анализите, които показваха дълбока рецесия, предвиждаха енергийно затъмнение, бяха прекалено песимистични, слава Богу, по-добре песимистични, отколкото свърхоптимистични. И в същия момент, сега е момента да се направи едно качествено планиране за стъпките напред и какви са правилните поредица от действия, за да спестяваме енергия, за да инвестираме повече в възобновяеми алтернативни източници, да стимулираме иновациите, особено иновациите в зелените технологии, нещо в което Европа може да бъде лидер и този път не трябва да изпусне момента, да бъде лидер в това. И ако казвахме преди, че пандемията беше катализатор на дигитализацията и дигиталната трансформация, сега войната определено може и трябва да бъде един стимул и катализатор на зелената трансформация, на декарбонизацията и адресиране на мерките свързани с климата.
И затова вярвам, че инициативата на и планът на Европейската комисия, наречен RepowerEU, е един изключително важен и подходящ инструмент, чрез който да се насочи вниманието ни към трите важни компонента. Намаляване на диверсификация на източниците, спестяване на енергия и инвестиции в енергийна ефективност, възобновяеми източници. И всичко това и ние, като не само Европейска, но Европейска климатична банка, сме готови и правим. Нашият ангажимент е да мобилизираме 1 трилион евро до 2030 година, а за да подкрепим реализацията на европейския план, който е 300 милиарда евро RepowerEU, банката вече мобилизираме допълнителни 30 милиарда от нас, които ще предоставим с цел, с партньорство, както винаги, с частния сектор, с финансовите институции, да мобилизираме ресурс от над 115 милиарда евро, именно за да можем като една извънредна мярка да подкрепим икономиката и бизнеса. И ако позволите, понеже времето изтече, няколко думи. Нашия икономически екип прави чести анализи и прогнози и съответно и чести проучвания на корпоративните инвестиции. Несигурността и високите разходи на енергия възпират корпоративните инвестиции, а те са изключително важни. И ако доскоро нашите анализи, особено в Източна Европа и в България, показваха липсата на достатъчно квалифициран персонал и несигурността като показатели, сега към това се добавят цените на електроенергия. За България, за съжаление, политическия риск или политическата нестабилност е допълнителен елемент, който осложнява и намалява стимулите за инвестиции, но въпреки всичко, ако не насърчим частните инвестиции, ако не насърчиме инвестициите в енергийна ефективност и в намаляване на разходите, свързани с това, няма да успеем да запазим конкурентоспособността и устойчивостта на европейската икономика. И ние, мога да кажа, понеже днес правихме и годишния си отчет, над 72 милиарда инвестирахме в европейската икономика миналата година. Тази година сме в готовност да го направим и затова и правителствата се надявам да се възползват максимално от всички инструменти, които имаме, RepowerEU, InvestEU и всички нови инструменти, както и да мислим за това, кои са новите, чрез които да попълниме пропуските и недофинансирането и да стимулираме инвестициите. Заговори се за нови индустриален план на Европа. Председателят на Европейската комисия го обяви миналата седмица. Европейската инвестиционна банка ще бъде отново ключов партньор за реализирането на този инвестиционен индустриален план на Европа, така че вярвам, че само ако обединим усилия, правителства, частния сектор, институции като нашата, бихме могли да постигнем желания ефект. Поединично няма да можем да се справим. Благодаря ви много за вниманието.